Гледате Бизнес старт по Bloomberg TV България. Продължаваме с следващата ни тема и гости. Сега ще си говорим за връзката между радиолюбителството, космоса и Международната космическа станция, както и едно иновативно столично училище. При нас са Мария Рачева, менеджер маркетинг и комуникации в училище Maple Bear в София, и Димитър Гамишев, председател на радиолюбителския клуб на Нетера. Здравейте и благодаря, че сте при нас. Здравейте, благодарим много за поканата. Да започнем първо с радиолюбителството, защото от него ще тръгне така нишката на днешните добри новини, надявам се, които ще съобщите. От кога се развива радиолюбителство в България, господин Гамишев? Радиолюбителство в България можем да кажем, че се развива с първата осъществена радиовръзка от страната, която е 1938 година. Тогава осъществена първата радиовръзка, като продължение на този процес са основани клубове вече след, така да го кажем, идването на новата власт 1946 година, които са били към доброволна организация за съдействие на отбраната. След това се следва естествения процес, нали, по време на комунизма, като там са създадени много клубове към всякакви учреждения и в тях са работили много хора, но то е било с цел, нали, съдействие на режима, общо взето. След демокрацията, така нареченото идване на демокрацията, клубовете намаляват рязко с закриването на тази организация. И до момента не мога да ви кажа колко са точно клубовете, но мисля, че са към 50-тина. Няколко десетки клуба има в България. Десетки. Какво правите в радиолюбителския клуб на Нетера? Като цяло, радиолюбителството е едно хоби, която му цел е всестранно технически да разнообразява познанията на хората, които се занимават с него. Това, което ние правим и което правят всички колеги, освен да правим радиовръзки, нали, което е най-малко интересната част, нали, за някои хора, за други по-интересната част е конструирането на антени, апарати, радиоапарати и всякакъв вид друг техника, която помага, нали, за да осъществиш една радиовръзка. Общо взето се събираме хора по интерес и създаваме като цяло, как да го обясня, нали, като цяло създаваме нужната организация, за да протече, нали, една радиовръзка. Съответно предаватели, антени, усилватели и съответно операторите, които вече осъществяват радиовръзката. Да включим и Мария Рачева в разговора. Разкажете първо малко повече за училището Maple Bear и защо то се води иновативно. Как преподавате там? Как обучавате децата? Децата там са в центъра на образователния процес. Методиката, по която преподаваме, е иновативна, всъщност, защото е Student Center, така се води. Наистина, буквално детето е в центъра на процеса, т.е. тя е по-интерактивна, по-ангажираща децата. Също така децата работят доста повече в групи, по проекти. Идеята е да развиват уменията, които като глобална организация Maple Bear е установила, че са уменията на 21 век. Креативност, колаборация, разрешаване на проблеми, критично мислене и така нататък. И да, това накратко. Сега, тази сутрин двамата сте тук, свързани от една много интересна програма, която се казва Арис. Разкажете повече за нея. Кой ще разкаже? Мога да започна аз, Мария ще довърши. Арис е една програма, която е официално организирана към 2000-та година. Преведено е Amateur Radio in Space Station. Идеята на програмата е изцяло образователна. Тя дава възможност на групи деца, университети да осъществят връзка с Международната космическа станция. Съответно се задават въпроси, получават се отговори, което, нали, е доста интересно, за да чуеш нещо от космоса, нали, хората, които са там. Като цяло идеята е образователна, нон-профит е организацията и космическата станция като цяло, всеки един астронавт, който отива там, по презумпция е радиолюбител. И Мария тук може да продължи с останалата част от образователната. Да, Мария, преди време сте кандидатствали по тази програма и новината каква е?
Новината е, че сме одобрени и избрани и в края на месец март очакваме да осъществим контакта с Международната космическа станция, чрез който нашите ученици и деца на служители на НЕТЕРА ще могат да зададат своите въпроси на космонавти в Международната космическа станция. Жива връзка ли ще бъде това и как ще бъде тя осъществена, господин Гамишев? Връзката ще бъде напълно жива. Това е, мисля, първата, даже не мисля, но съм убеден, че е първата така жива връзка от територията на България. Така наречената директ връзка ще бъде осъществена с помощта на радио. Нали, по радио ще бъде, няма да бъде по телебридж, както обикновено се случват нещата. На каква честота да ви питам ли? Ами, не знам дали е уместно да я споменам. Да го запазим в Да, тайна. да кажем, че на двуметровия обхват от любителския банд. Съответно, тя ще бъде от един от нашите дейта центрове. Ще монтираме такива съоръжения, антени със специален тракинг, радиа. Там ще съберем децата и ще осъществим радиовръзката в посочения ни прозорец от АСС. Как се роди тази идея да кандидатствате? Кой ви запали за нея? Трябва да призная, че инициативата идва от НЕТЕРА. Ние така по-добросъседски откликнахме, тъй като сме базирани в една и съща сграда. Така че давам думата на Митко да кажем повече. На такава покана не се отказва. Тя е доста стара. Преди време, аз не знам дали все още се провежда, имаше едно изложение София Science Fest. И ние имахме дълго време такава идея, нали, да го направим. Но за да го направим, нали, с изискванията на всички изисквания на АРИС, нали, да има образователна цел, да участват деца, ни трябваше колаборация с училище. Съответно, нали, когато ние им дадохме поканата, те откликнаха. И така нещата се случиха сравнително много бързо, което е много, много изненадващо, нали, за нашата територия. Защото това технически е втората образователна връзка с АРИС в територията на България. Първата коя е била? Първата е, мисля, че с едно средно училище в Добрич. Кога? 2016 година. 2016 година, но тя е била с помощта на Телебридж. Нали, не се е осъществила директно с космонавтите, а с станция базирана, мисля, че в Германия беше. До там се осъществява видеовръзка. Но това ще бъде сега първата директна връзка. Това ще бъде първата директна. С Международната космическа станция. По програмата АРИС, да. Какво да очакваме, Мария, в този специален ден? Как върви подготовката за него? Колко ученици ще могат да се включат и да задават въпроси? Сега, контактът е в рамките на около 10 на минути, т.е. броят ученици, които директно могат да зададат въпроси, е лимитиран. Но всъщност ние планираме да излъчваме контакта на живо през уебсайт, така че всъщност цяла България, ученици и родители, който иска, ще може да го гледа. Специално за училището ще направим една ученическа конференция, в която всички на живо да следят събитието и предварително ще подготвим децата в следващите месеци с образователни материали по темата. 10 минути казвате, зависи от отговорите колко дълги ще бъдат, но това сигурно ще ви позволи не повече от 10-15 въпроса да бъдат зададени. Трябва да бъде максимум. Много бърз порядък се случват нещата. Просто това е физическо ограничение на преминаването на самата космическа станция над нас. Как ще направите подбор? Кои деца ще могат да зададат въпроси и кои въпроси, защото предполагам, че има стотици въпроси, които вие ще получите. Как ще направите селекцията? Финалният подбор всъщност се прави от екипа на АРИС. Те даже включват психолог, който преглежда въпросите и преценява кои въпроси да стигнат до космонавтите. В нашето училище всъщност решихме да включим така по-големите класове, които са малко по-напреднали в изучаването на науки. Така че всъщност вече имаме подбрани въпроси, които изпратихме към АРИС, тъй като те искаха да ги получат до края на годината. Радиолюбителския клуб включва ли се с въпроси, господин Гамишев? Включихме нашите деца с въпроси. Дали ще бъдат избрани или не, нали? Това вече е решение на тима на АРИС и на съответния там оператор, който е НАСА или Роскосмос и така нататък. Вашите деца казвате. Ако вие имате възможност обаче да разговаряте с хората от Международната космическа станция, какъв въпрос бихте им задали? Какво най-много ви интересува? Безкрайно много въпроси. Кажете няколко. Какво най-много ви интересува вас като радиолюбител?
Мен като радиолюбител би ме интересувало да се докопам до радиото, което е на Международната космическа станция. Тя се намира все пак на около 400 км от Земята, което ще ми даде страшна възможност да си говоря с абсолютно всеки, който реша, нали, който мога да чуя и той ще ме чуе. Тоест ставате един много така силен радиолюбител. За съжаление, това е много трудно постижимо, защото те си имат, дори и в момента имат лимитации и ограничения в използването на този тип апаратура, където заради енергоизточници, къде заради други видове, нали, на неионизираща радиация, каквото е радиото. И затова просто тази апаратурата, която разполагат те, се пуска само за специални случаи. Нали, има друга, която работи, тя е така наречения Crossband Repeater, където можете да се обадите от Земята и някой да ви чуе някъде в Европа и да ви отговори, нали, някъде по петното на покритие на самата Международна космическа станция, но тя не включва връзка с астронавтите. Единствените програми, по които можем, това са някоя правителствена програма или АРИС. Мария, ще могат ли деца и радиолюбители, които не са част от училището, което представляват и от радиолюбителския клуб на Нетера, по някакъв начин да участват в събитието и как? Абсолютно. Края на януари очаквайте повече информация на spacecontact.bg. Това ще бъде сайтът, в който ще качим образователни материали, материали за контакта и също там ще можете да гледате стрима на живо от самия контакт. И на финала подобни събития според вас вдъхновяващи ли са за децата да така се впуснат и да изучават и да се насочат към тази посока космоса, която се води една от най-перспективните, виждайки какво се случва и над преварата между САЩ, Китай, Европейския съюз и другите така космически държави? Според мен, да, наистина това е един от малкото начини, в които можеш да се докоснеш до космоса по най-безболезнен начин, нали, като изключим тренировки, кемпове и така нататък. Смятам, че наистина е вдъхновяващо. За мен даже е вдъхновяващо. Нали, радвам се, че съм част от процеса. Нали, ще помогнем на децата, нали, да погледнат по някакъв друг начин на комуникацията и да направят първите си стъпки към космоса. Мария, децата от училището вече горят ли от нетърпение за този ден и кажете някой примерно въпрос, който те искат да им отговорят? Един от въпросите, който също за мен беше много любопитен и се надявам да бъде избран от АРИС е кой е най-интересният експеримент, който е провеждан на Международната космическа станция. Със сигурност много се вълнуват. Dецата тази година от 4, 5 и 6 клас също участват в една програма за бъдещи изследователи, която отново е свързана с космоса, така че вече имат и допълнителна подготовка по тази тема. Много добър въпрос, между другото. Кой е най-интересният експеримент, защото на МКЦ се правят доста експерименти. Всъщност това е целта на тази космическа станция. Господин Гамишев, вие чували ли сте така някой интересен експеримент там? Да бъда честен, не съм се интересувал много какви експерименти са извършвани или точно, нали, в конкретика кой е бил най-интересният. Ще оставим тогава ще оставим по време на събитието да получим отговор. Стига да го изберат. Аз също прегледах въпросите и смея да кажа, че са доста интересни, нали, като направим сравнение с това, което се е случвало преди, защото тези всички контакти са публични и са достъпни в интернет. Има ги като YouTube видеа. Нали, това е едно от изискванията на АРИС, цялата образователна част. Въпросите, лекциите преди тях, защото ние имаме такава част, която ще направим 1-2 лекции с децата, да им обясним кое къде е, защо станцията се намира на 400 км от Земята и подобни неща. Нали, са интересни въпроси, които биха могли да възникнат в тях, за да можем да го преведем по-надетски, нали, по някакъв начин, да имат някаква подготовка с това, какво се случва. Но имаме доста интересни въпроси в сравнение с някои от другите контакти. Значи ще изчакаме март месец да видим точно какви въпроси ще зададат. Много ви благодаря за това участие и успех наистина на това предстоящо наистина уникално събитие, поне за мен и за децата, които ще участват там. Това бяха Мария Рачева, менеджер маркетинг и комуникации в училище Maple Bear в София, и Димитър Гамишев, председател на радиолюбителския клуб на Нетера.